И здравейте, аз съм Motor Gaming BG, тук с мене The Gameplay България и Бръмърчетата BG и сега снимаме в PvP България как ще копаеме и да започваме. Здравствуйте, мои друзья! Арбей. Добре, айде да започваме. Аз съм тъпите брони. Да, малко фулки. Тук бате руски, тук говоря на руски, и на английски. Добре, аре. Ей, шит! Секси лава. Секси лава, бе. Секси лава, ла. Ела при батко, аз си попием да сладко. Абе, хора, толкова ли сте зле, бе? Димо ще пиете, бе, бате. Аз тук си купая като нормален човек. Елате, пиленца! Не Чакай, крещи, бе, бе. бате. Е така. Бати яката лава. Е така, са... Елате, пиленца, при батко да ви наеба сладко. О, секси лава. Мали, ще ми е Лава, секси лава. Ще псуваш ти в епизода, бе, ти ще псуваш, бе. Да, лава ми е бана. Горе, аре нагоре, защото тук, нали? Аре нагоре, хора, аре нагоре. Аре, Че че да, моето момче. Аре нагоре, като има лава. Аз се Нагоре. Аз тук. Аре ти копай, де. Аз ли? Да. Аз съм почнал. Аре да минаме през лавата, какво ще кажете? Да, бе. Аз съм гот и мога минам през лава. Не съм год. Ти не си гот. Диаманти. Бати кеп! Лели, мамо дева. Диманти. Аз ще ги копам, да ги видя. Не, бате, не дей, аз ще ги Аз скопам. съм диманти. Бате, аз съм с форчън, бе. Добре, сори. Получавам ги двойно. Аз съм диманти. Не, взел съм само ефиженси 2. Фак, трябваше да Айде, продължайте напред. пасорка. Не ще продължайте напред. Майка ти. Аз поне взех лопат, не взех. Гейта. Аре, бе, бате. Аз тук копам. Ама Уа, бегай, бе! Аре, ми ще ни потрябва малко. Не, Моите момчета, за отварки. взех малко редстоун, но кой ще ги поделим и без това, така че. Да, така. И аз взех, а не Боби взе. Да, така. Няма нищо, пак ще поделим, така че. За отварки, да. Няма ли статив за отвари, между другото? Не. Май не, обаче аз имам... Когато ни оградика, вече нямаме. Аз имам стаки 5 брейзли. Окей. Ще направим скоро много. То Ще кажете малко слагате факли, защото само аз Факалки, факалки. Ето да намерим Просто някой. копам напред и така. И се надявам някоя лава да не ме... Факалка. Кой левел сме? Аз купавам в тъмното. Забавно, нали? Аз съм... Елате на тука, по-надолу елате. Тъмно дете. О, имам... Епълки. Голден епъл. Гледай. О, Аз колко гледай. Аз съм... Да, под това редстоуна има дявол. Не, чай, аз ще го изкупам, бей! Бате, имам форчън, махни се. Нямаш форчун, нали си взел само? Имам, взех я, бе, имам ендър честмета пак. Абе, Бате, аз вече го имам 18 диаманта. аре бе. Бате, имам 18 диаманта, какво ги копаш? Сега изгубихме само някакви диаманти от тебе, дай ги. Не диаманти обаче. Гоу! Браво, бе, моето момче. Не, бате, ги търсим само бате яките неща. Горе, тук. Аз само айрон тук взех, но... Айде, защо ни потрябва за нещо? Аз взех само ред. Що, Дима не ми даде да изкопая нищо. Сега от... Дима не ми даде да изкопая нищо. Гадно. Го, тук. Отвръщавам се. О, ма, аз имам малко, кой ще ни потрябва. Много дитя. Значи аз го взимам сега. Взимай, бате. Няма се караме кой е взел повече неща, защото са равно всеки, така че. Да. Който каквото намери. Да, бе, дори да си открадваме, какво е това? Той са за нас, така че. Да. Аз трябва да вдигна левел. Ще обаче. Аз Аз обаче... имам 28 даймонд блока, бате, за какво съм. Откъде бе, бате? Събирал съм един, трейдвах се с един и там събирах и Как да. викаш трейдвах се, но сме в CS. Не, и тук мога да трейдваш, бате. Да, да. Трейд. Трейд. Не че ме удари. Значи повече съм свикнал да трейдвам на CSGO и бате. Да, Добре, аз това е. сме копали. Не съм супер, аз ще вдигам левел. Ние много малко копам. Не, стига колко.
някой има ли някаква кирка в него? О, някой тук прави стриптиз, служи. Какво правиш? О, мръсник. Ей, Пръстик. бах, човек. Аз го намесвам. Ей, не говори се едно само ония човек. Стига е. Мръсник. Ей, аз тия. Вижте сега ще направя една магийка и ще стане светло. Вижте каква яка магия направи. Аз обичам тъмно гадняр. Яки магийки правя. Аз пизна. Хора... Виж! Дай аз. Опа, забравих! Извинявай! Забравих. О, бате, колко диаманта пущя. Колко взе вече? Вече имам 27. Ехо. Кой стана по-тъмно? Хора, Да. няма смисъл. След малко да стане много тъмно. Ти оглеждаш ли сега моето момче? Аре, купаме така по-бързо. Изкупахме го. Ти бах не кажи с мен. Аре, да бащи тук ще има още нещо. Хора, аре на там. Ще има нещо. Ами някой взел ли е резервна кирка? Не, аз имам моя коллекция. Аз си имам фикс поправяне. И Боби си има, и Крис си има. Само ти си нямаш поправяне. Еми, бате... Какво ти си за елитва, ако искаш? Не да се епеш. Пазете се, бе! Аре, геналто. Блейз, служи факла, бе, бате. Какво го копаш? Служи факла. Сложих на всичко. Ага, окей. Да го изкопвам. Дали с факла трябва да ти? Не ти си служи. Аз ще почна да ти купа от другата страна, защото много така... Диаманти, къде си, Вен? О, мага, аз имам диаманти при мене. Аз ще мога да ги скупа, аз ще ги скупа тях. Не, бе! Човек, не дей. Добре. Но хората не виждат диамантите. Аз ще ги... Това. Ето ме. Give me the diamonds! Diamond in the sky. Аз там голям певец. О, намери диаманти! You Ой. are голем певец. Чакай да отидем при пушката, мушката, с гъстите на пушката. На пушката. И с шунката на майката на бунката. Ето паса, бе, имам няколко диаманти. Идвам при тебе, бе. Диаманти, тук има много Виждам ти диаманти. индика. Аре, пред диаманти. Идвам, бе. Липата не е взел вече резервна кирка. Боби, тъмното му... О, бате, тук ми прави стриптиз пред мене, бе. Аз ти, бе! Аз ти! Дразнителка, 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 дразнителка. Къде си той сега? Слагай. Бате късно. Добре, давай. Diamonds in the guy. Ей! Хора, очаквайте скоро много нови епизоди на South Park. Сути The пак. Stick of Truth. Може на CSGO. Може на CSGO. Може, бате, ама аз снимам, че... Това снимам повече на CSGO. Диаманти, бе, момче! Гледай го, Аз влез. казах в София, аз казах в представянето, като играх в София Wars, че ще снимам на някога на Майнкрафт, ако ми се доигра и ето. Ама си кава South Park. South Park не съм, защото скоро се инсталирах. Уж хубаво да се жертва заради мене в холма, до холма. Никой. Не, да ви май. Арде, плиз! Чай аз. Аре. Аре, простих моето момче. Още тъпа пред тебе. Бърз треп ти справиш. Аз стига, бе! Боби ти си вип. Аз. Я напиши тъл, я напиши тъл. Добре. Сам се обиждам обаче. Дай се звездички. О! Обиждам си Тъпа, матри... Гарикс.
Димо, я се оглеждай малко, ба. Diamonds in the sky, bro. Мерси, моето момче. Ние сме... Колко кирки ми взе, моето момче? Една. Ние сме хакери на диамантите, бе. Не, просто знам на кой лево си. О, ти понова на какво видях. Това. Дали он не помня оня Да. човек? Знаеш ония човек. Кой бе? Аз исках. А, да? Онова детето го дават по телевизията, кой да знае. Кой да те е, боли? Пак ти пратих, соди, не ми приеми, бе. Хренак ми прати. Аре да го приемам на кило. Хора, аре тук цяла редичка да правиме. Боби, ела тук така. Аре, редичка! Едичка. И тук идвате ми лапта. Добре, честно ли? Копа с меч. Да, копай меч. Kako te позвучи? Диманти, бе, момче. Колко станаха диамантите? Дай един диамант да покажа на хората. Дева кикнем от сервера. Що? Дай един диамант, бе! Хората, защото хората... Дай да видят хората диамант, бе! Няма лигло. Дай, бе! Здрасти. Няма да ме убиеш. Няма да ме убиеш. You're a bitch. You're a son of a bitch. You're fucking motherfucker. You're retard. Не! Стига. Прибери я! Ох, леле, колко ми се... О, диаманти! Браво, бе, моето момче. Си баки екстра, бе, момче. Не съм. Не съм, да. Екстра. Димо, сори, бегай от пътя. Не лъжи хората. Абе, Диаманти, бейби. Ама килиш ти, бе. Ти ли ма килиш, ба? Ще пусна хака и ще ви смачкам. Ти нямаш такъв. Знам. Това е жестоко гадно. Стига де! Поправе! На колко хилт му ставихте? бенто. Евето диамант. Добре, аре, кога ще дадем диамантите или още скопаме? Аре да се прибираме и да... Добре, аре, хом. Ама аз не знам къде е холма, ще се тъпа при някой. Аз не знам на кое съм си го сетнал, аз колко хомо имам. Приеми ми. Ама е хомба. Тай, сега да Сега. вземем. Или да всичките се разберем. Няма да крещи много хора. Значи, колко диаманти имаш? Чакай да правя ги. Колко диаманти имаш, бе? Машо! Ми да. Гледайте го то Evil 32 как казва. Хай. Вижте как написа хай. Бати неграмотното момче, значи. Хи. За всеки по 26 Колко диаманта. По 53? 26? Да. Просто Мършо. 53. Дръж, дръж. Дай му. Абе, Дръж. поставя, бе, мърчо. Влез, дръж. И бате, сложно е за толкова души. Хора, я се кефете, я вижте. Я вижте, Хора, аз ще ги разпръсна малко да ги гледат хората, е така. накрая му Не ги хора- взимайте, бе, бате. Аре, дайте ми ги. Аз имам 11 11 дама. диаманти вече. Аз ще ги взема. Я ги хвърли пак. Бегай тук, бе! Хвърли ги, бе. А бегай тук, Не си ги искам диаманти. ще смачкам главата й. Я ще си мачкам. Да, не искам да се пробвам нещо. Аз искаш ли аз да дойда? Нещо, не искам да се пробвам. Аз искаш ли аз да дойда? Не, Добре, ти бе. не съм пулка. Абе, всичките често ми взехте. Ми на мен, аз не знам, тук ще си сложи. Ще ви направим стрип. Ми това ли беше от клипа или още? Мисля, това да беше за клипа. Надявам се епизода да ви е харесал. Не забравяйте да харесате клипа, да се абонирате, да пишете по едно коментарче и айде, чао!